Въпреки дъжда, спасители, спасени и техните потомци се събраха пред паметника на спасението в столицата, за да отдадат почит на жертвите на Холокост. Днешния ден ние трябва да почитаме както тези 11 343 евреи, които не успяха да преживеят ужаса на Втората световна война, така и всички тези български граждани, Българската православна църква, които рискуваха живота си, за да спасят своите съграждани от еврейски произход. Моята баба е родена в Германия и членове на нейното семейство са загинали в Холокоста и аз съм щастлив, че баба ми успява да дойде в България преди да започне Втората световна война. Признателни, потомци на спасените евреи не забравят и приноса на Българската православна църква за спасяването на евреите и не случайно номинират църквата за Нобелова награда за мир. Ролята на Българската православна църква, няма друга такава църква в цяла Европа, по целия свят, където безусловно и единодушно да се противопоставя на депортацията на българските евреи. Ние ще положим усилия, всеки един човек, всеки един член на Българската православна църква, който е помогнал за спасяването на евреи, да бъде признат от Института Яд Вашем за праведник сред народите, което е най-голямото признание за нас. Днес, 74 години по-късно, българските евреи предлагат митрополит Неофит Видински, който е бил наместник-председател на Светия Синод, да бъде признат за праведник на света.